Пътят към успеха. 60 години Медицински университет Варна. Това е мотото на фотографската изложба, подредена на първия етаж във Висшето учебно заведение. 60 пана, които нагледно показват развитието и успехите му в годините. Участват всички фотографи на Медицински университет, които са работили досега тук, тъй като тя обхваща годините от откриването на университета през 1961 година до наши дни. На снимките са запечатани емблематични моменти от пъстрия академичен, студентски, културен и спортен живот в университета. Беше много трудно да се подберат подходящите снимки, така че да се разкаже чрез тях за университета, как той се е променил през годините, каква еволюция е преминала, както като сгради, технологии, студентите как са се променили през годините. Искахме да се ограничим в 60 кадъра за 60 години, но в последствие решихме да увеличим броя почти тройно и затова на всяко едно от тези пана, да ги наречем, има по 3 снимки, които са тематично обединени. Изложбата е факт с финансовата подкрепа на Фонд Култура на Община Варна. Паната може да бъдат видени и онлайн в сайта на университета. А след 20 август изложбата ще бъде подредена до слънчевия часовник на входа на Морската градина.